Здравейте! Днес ще ви покажем как може да шиете различни по дебелини естествени кожи с двуиглова машина Mauser Special троен транспорт. Машината е с енергоспестяващ Direct Drive мотор 550 W с централно смазване, с вградено LED осветление. Има хоризонтален грайфер и на калерката може да се навива с 60% повече конец в сравнение с стандартните машини. Има защита против захапване на конеца в грайферите. Машината е с максимална стъпка до 8 мм. Вдигането на кръчето е до 14 мм. Оборотите на машината се регулират плавно до 2800 оборота в минута работи. Модела е с най-висока теглителна сила за дебели материи. Има висок горен ход за подаване до 7 мм, което много улеснява работата за равномерно подаване на материала, без да се разместват слоевете. И има възможност за позициониране на иглите в горно или в долно положение. Машината работи с система игли 134-35, като може да работите с различни дебелини игли, от тънките номер 90 до много дебелите 180. Голямо предимство на машината е, че може да работите както с по-тънки конци, като номер 80, така и с много дебели, като номер 10, 12, 20, 30. Това е пътя на вдяване на машината. За още интересна и полезна информация може да ни посетите и в другите ни социални мрежи.